Хексагон. Най-естествената форма. Уникална, забележима, силна. Един от начините да доведете тази красива форма до съвършенство е да я съчетаете с качество и функционалност. И точно това направихме. Запознайте се с Хексагон, новата линия продукти от Canyon. Семейство от джаджи и преносими устройства с уникален дизайн за тези, които са уморени от монотонността и жадуват за свежест и промяна. 6 начина да добавите ново измерение към всяка страна от живота си. Било то работа или учене, пътуване, свободно време или забавление. Стилен минимализъм и свежест на формата. Истинското качество и практичност на Canyon. Перфектно балансирана комбинация от оригиналност и ефективност. Отключете нови измерения на живота с доверен партньор до вас. Хексагон. Изследвайте живота от всеки ъгъл.